Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Темата на днешната презентация е кога и как да бъдат отказани нощните хранения при бебетата и малките деца. На какво ще спра вниманието ви днес? На първо място ще поговорим накратко за това, кога е подходящото време за отказване на нощните хранения. След това ще продължим с това какви са рисковете за появата на кариес във връзка с нощните хранения. И след това ще приключим с някои практически препоръки за най-лесно отказване на тези нощни хранения. И така, нека започнем. Кога е подходящото време за отказване на нощните хранения при бебета и малки деца? Добре е да знаете, че първите 4 до 6 седмици от живота на бебето не е подходящо време за отказване на нощните хранения. Това е периода, в който благодарение на нощните кърмения се поддържа достатъчно голямо количество карма. Тези нощни кърмения създават възможност за увеличаване на лактацията и за поддържане на количеството на кармата в по-големи количества във времето за стабилизирането на лактацията. Точно поради тази причина не се опитвайте, особено първите 4 до 6 седмици от живота на вашето бебе, да отказвате нощните хранения. Кога е първият период, за който се говори, че детето показва симптоми на готовност за отказване от нощните хранения? Обичайно това е възрастта между 4 и 6 месеца. Това е периода, през който детето може да издържи по-дълго време през нощта без храна. Говорим в случая за една нощна пауза от 5 до 6 часа. Разбира се, възможно е то да бъде не готово за отказване на нощните хранения още дълго време след този период. Но физиологичната му готовност обичайно се проявява в този период. Много често децата в тази възраст започват да получават допълнително количество захранваща храна. Това е периода на захранването. Благодарение на допълнителните калории, допълнителната енергия от храна, която детето получава през деня, то може да издържи и по-дълго време през нощта гладно. Разбира се, има обаче деца, които в периода на захранване, във връзка с това, че проявяват определени хроносомални нарушения, непоносимости към някои хранителни продукти, е възможно да бъдат по-неспокойни нощно време и да имат нужда от допълнителни хранения и допълнителни кърмения. Заедно с това, имайте предвид, че понякога децата се будят нощно време не защото имат нужда да бъдат нахранени, а защото имат нужда от близост, от гушкане, от контакт с майката най-вече или с семейството като цяло. Имайте предвид, освен това, че период, в който детето минава през определени промени, например порастването на нови зъбки, или пък появата на инфекция, или пък някои промени в неговото телце, които са свързани с придобиването на нови умения, тези периоди също не са подходящи за отказване на нощните хранения. Децата имат нужда от малко повече спокойствие при подобни промени в техните опитности. Също неподходящ период за започване на отказване на нощни хранения е когато се промени обстановката около бебето. Ако сте предвидили отиване на почивка, промяна на мястото, където детето се отглежда, или пък посещение на ваши родители или други членове на семейството. Друга причина, поради която може да се подходи към отказване на нощните хранения, е ако вие, неговата майка, се чувствате много отпаднала, съня не ви е достатъчен, притеснена сте от това, че не можете да изпълнявате спокойно функциите си през деня, заради това, че не ви достига нощния сън. Добре е да избягвате състояния, в които се чувствате хронично недоспала, защото това от своя страна нарушава вашето здраве, прави ви по-нервна и в някои случаи не е добро за вас като майка на вашето бебе. Разбира се, има различни специалисти, педиатри, които препоръчват нощното кърмене и нощните хранения да бъдат избягвани възможно по-рано в развитието на детето, и други, които подкрепят становището, че нощните хранения трябва да бъдат задържани по-дълго време.
Тези от тях, които препоръчват отказването на нощните хранения, имат предвид, че вероятно детето има нужда от повече почивка, вероятно затвърждаването на навика да се събужда нощно време, като му се предлага храна, по-трудно ще се избегне във времето, когато той се задържи нататък във възрастта на бебето. А тези педиатри, които съветват отказването на нощните хранения, се съобразяват, разбира се, с това, че майката има нужда от повече нощна почивка, това, че бебето пораства и постепенно неговия режим на живот трябва да започне да наподобява режима на живот на отрасналите деца и възрастните индивиди. Всяка една от тези концепции, всяко едно от тези становища, разбира се, има своите основания. Имайте предвид обаче и това, на което ще се спра в момента, а именно, че нощните хранения, които се задържат във времето, увеличават и риска за кариес при децата. Обичайно предлагането на сладки напитки, предлагането на чай с захар, адаптирано мляко, т.е. мляко за кърмачета през нощта, увеличава риска за кариес при децата. Дали кърменето увеличава риска за кариес? Това е една много дискутабилна тема, около която различни специалисти изказват различни становища. Добре е да знаете, че има и множество проучвания на тази тема. Част от тях подкрепят становището, че кърмата е предпазващ фактор. Други от тях подкрепят становището, че честите продължителни, особено нощни кърмения, особено съчетани с въвеждането на захранващи храни, каквито са въглехидратите, биха могли да увеличат риска за кариес. Много от тези популационни проучвания обаче се оказва, че нямат много добра методология и много често не съобразяват други фактори, които са свързани с риска за кариес, а именно флуорирането на водата, хигиенните практики в семейството с предлагането на общи прибори и непрецизното определяне на това дали детето получава само кърма или кърма и адаптирано мляко. Действително, че във времето се оказва, че кърмата е предпазващ фактор по отношение на кариеса в кърмаческа и ранна детска възраст, защото кърмата, за разлика от адаптираните млека, не променя съществено киселинността в устата на детето. При промяната на киселинността в устата на детето от сладки храни, от сладки течности, от адаптирани млека, се предразполага за развитието на бактерии и по-специално Streptococcus mutans, който се обвинява за риска, за увеличаването на риска за кариес. Подобен ефект от кърмата се счита, че не може да се намери, т.е. че кърмата предпазва зъбите от кариес. От друга страна, имайте предвид, че честото и продължително предлагане на кърма, съчетано с други въглехидрати в храненето на детето, е възможно да има ефект по отношение на риска за кариес. И в края на краищата, нека да обърнем внимание на становището на реномирани организации, каквито са Американската академия по детска стоматология, чието становище от 2014 година е такова, че тя препоръчва да се избягва честата консумация на течности или твърди храни, които съдържат захари. И по-специално захар съдържащи течности, каквито са соковете, каквито са чайовете подсладени с захар, млякото с захар, особено когато тези течности се предлагат през нощта, особено когато тези течности се предлагат в шише с биберон. Същата тази организация препоръчва кърменето при поискване нощно време, продължително време, също да бъде избягвано тогава, когато поникнат първите зъбки и когато в храненето кърменето се съчетава с предлагане на въглехидратни храни. Подобно е и становището на Американската академия по педиатрия от 2008 година, която препоръчва от практическа гледна точка да се избягва продължителното кърмене на бебетата през нощта, като тяхното становище, което аз считам, че е разумно също, е при нощни кърмения
да се направи опит те да бъдат разредени и заедно с това след съответното кърмене гърдата да бъде изкарвана от устата на детето и по възможност зъбките, които са вече прокарани, са се появили, да бъдат подсушавани или почиствани. И така, нека се спрем сега на някои практически съвети за това как може да бъде спряно нощното хранене при бебетата и малките деца. Добре е да имате предвид, че нощното спиране на нощните хранения е процес, който отнема доста време и към него трябва да се подходи внимателно и бавно. Добре е да започнете да намалявате броя на кърменията и тяхната продължителност, като евентуално да предлагате единствено и само едната гърда, опитвате се да успокоите вашето бебе и да го приспите, като предлагате все по-малко и по-малко храна през нощта. Друг практически подход е да имате предвид, че децата, които са на по-голяма възраст, стават все по-впечатлителни и все по-трудно се хранят през деня, поради което е възможно те да получат малко калории, малко енергия от храна през деня и да компенсират тази недостатъчна енергия, получена през деня, чрез хранения нощно време. Поради тази причина е добре да осигурите през деня поне няколко хранения, които детето да има при една спокойна обстановка, без да бъде нарушаване спокойствието му и без да има отвличащи шумове, образи около детето. По този начин ще му се осигури достатъчно време, за да може то да се нахрани с достатъчно храна. И по този начин би могло да пожелае по-нарядко да се събужда нощно време и да пожелава да бъде хранени. Друга възможност е, ако преди нощния сън на детето вие му предложите още едно последно хранене. По този начин ще осигурите по-продължителна нощна почивка на бебето, което няма да изгладнее толкова бързо. Допустимо е дори вечерно време преди вашия сън да събудите бебето и да го нахраните за последен път. Така нареченото предварително нощно хранене. Още нещо бихте могли да имате предвид тогава, когато детето има направени вакцинации или има други проблеми, които в семейството са във връзка с това, че е променен режима на живот. Да имате предвид в този период също да не се опитвате да откажете нощните хранения. Опитвайте се заедно с това да разчитате на помощта на вашия партньор или съпруг в случаите, когато детето има нужда от много чести нощни хранения, той да го успокоява или да го приспива. Понякога детето се стимулира от миризмата на кърма, която издава вашето тяло и е подведено от навика и от нуждата на от калории да пожелава да бъде кърмено. Ако обаче вашия партньор или съпруг, както и друг член на семейството, приспива детето вечерно време и го успокоява през нощта, има шанс бебето да избягва по-лесно да се успокоява и да няма нужда да бъде кърмено допълнително. Още един съвет мога да дам за това вечерно време, когато слагате бебето да спи в неговата кошарка, да премествате кошарката от страната на вашия партньор или съпруг, за да може той да се грижи по-лесно нощно време за него. Бихте могли заедно с това в кошарката на бебето да оставяте и дреха, която носи миризмата на вашето тяло или на кърмата, така че бебето винаги да бъде заоградено от тази приятна миризма, която е желана за него и която би имала значение за неговите събуждания. Понякога, когато оставяте такава дрешка в кошарката на бебето, то не се събужда допълнително, защото е винаги задоволено от миризмата, която го обкръжава. Още един съвет отправям към вас за това да не се опитвате, ако имате много чести нощни кърмения, да ги спрете отведнъж всички. Опитвайте се да спирате кърменията едно по едно или храненията съответно, които имате през нощта. Ако примерно имате 4 нощни хранения, опитайте се да спрете едно от тях, след една седмица още едно, след една седмица още едно, така постепенно детето ще може да се отказва от нощните хранения и се адаптира към новата обстановка.
Заедно с това имайте предвид, че ако започнете словесно да обяснявате на бебето, че той е вече голямо и че би могло нощното хранение да не бъде направено, а че бебето може да изчака до сутринта или до следващото му събуждане, подобно словесно убеждение с вашето присъствие около бебето също могат да имат своя ефект, особено ако вашето дете е малко по-голямо, на годинка, годинка и половина. По този начин бихте могли да го успокоявате с вашето присъствие, като заедно с това заявявате желанието си режима му да бъде променен. Още един подход може да ползвате, ако детето се храни честичко през нощта с кърма или адаптирано мляко в шише с биберон, бихте могли постепенно да разреждате това мляко с вода, така че накрая в млякото, в шишето с биберон да има единствено и само вода. Разбира се, заместването на стария навик с предлагането на храна, с нов навик с предлагането на вода, може би не е най-доброто решение, но поне считам, че е една стъпка напред, ако всички останали стратегии, всички останали практически съвети, които даваме в момента, не са успешни. И последният съвет, който бих искал да отправя към вас е, ако детето вече е захранено и то възприема добре захранващата храна през деня, без да има някакви храносмилателни нарушения, било то да има обриви, повръщане, колики засилени от захранващата храна, бихте могли да опитате предлагането на тази захранваща храна, която вече е въведена като вкус и детето харесва, да я предлагате вечерно време или да разделяте порцията на две по-малки порции. Едната я предлагате като обедно хранене, а другата я предлагате като вечерно хранене. Понякога подобна стратегия също има своя добър ефект. Това бяха основните неща, на които исках да спра вашето внимание по време на днешната презентация. А сега ще обърна внимание на два от вашите въпроси. Първият въпрос е на Десислава Ангелова. Тя е от Варна. Споделя, че има детенце на година и половина и че нейното дете желая да бъде кърмено при поискване целия ден, поради което храната, която приема през деня, е не повече от 200 грама. Заедно с това, бебето желая много често и много продължително време да бъде кърмено нощно време. Скъпа Деси, благодаря за този въпрос. Трябва да призная, че доста често имам подобни бебенца и подобни случаи в моята практика. Понякога в желанието си да подкрепим кърменето при поискване, стигаме до състояния, при които детето случи предимно кърма и не желае да приема захранващата храна или я приема в много малки количества. За детенце на година и половина би било добре да се получава твърда храна в количество между 600 и 800 грама, като в останалото време действително може да се предлага кърма, но тогава, когато детето не получава достатъчно калории, достатъчно храна през деня, то неминуемо ще се буди нощно време, за да получава недостатъчните му калории. В случая това, което мога да препоръчам, е да се постараете през деня да предлагате повече твърда храна. Разбира се, много често бебенцата и децата на тази възраст предпочитат в контакта си с майката да се възползват от този контакт и да получават кърма при всяко тяхно желание, поради което и понякога те са доста нервнички в допира си с майката и дигат буската и за да могат да стигнат до гърдата и да получат кърма. Точно поради тази причина е добре в тези ситуации да се ползва помощ на член от семейството, или съпругът, или партньорът, или някой по-възрастен член на семейството, който да се занимава с храненето на детето за един определен период от време. Така, например, във времето, когато е подходящо хранене, примерно обедно, е добре членът на семейството да нахрани детето, така че то да не се изнерви от присъствието на майката и от желанието да получи кърма. Добре е преди съответното, например, обедно хранене, поне 3-4 часа преди това детето да не е кърмено, за да може да има достатъчно добър апетит и да получи, да има желание да се храни с поредната порция храна.
По този начин постепенно в времето бихте могли да изместите кърменията с хранене с захранваща храна, което е препоръчително в това време. Надявам се, че подобен отговор ще свърши работа Деси. А ето и още един въпрос. Въпросът е на Карина Димитрова от Русе. Тя споделя, че нейното бебенце е на 5 месеца и че напоследък много интензивно е започнало да суче нощно време. Нейното бебе не е захранено, така че тя пита дали е време за захранването й. Скъпа Карина, благодаря за този въпрос. Наистина подходящият момент за захранването на бебето е между 4-4,5 месеца и 6 месеца, като обичайно детето показва симптоми на готовност в този период, а именно умее да седи с помощ, проявява интерес към храната, умее стабилно да държи главата си изправена. Когато поднесете лъжичка към устичката, спокойно можете да изсипете съдържимото в устата на детето без то да засуква лъжичката. Подобни симптоми на готовност обикновено са и във времето, когато кърмата като количество може да се окаже недостатъчна, за да покрие нуждите от енергия на бебето. Възможно е в момента вие да изживявате точно такъв период. Тоест, бебето да има готовност за захранване и във връзка с това, че е възможно кърмата да не е достатъчна като количество, детето да компенсира с по-интензивни и чести нощни кърмения. Така че моето предложение би било да започнете захранването на детето, като предлагате захранването, като захранващата храна предлагате по време на обедното хранене и проследите дали детето няма да започне да спира с нощните си кърмения и нощните си хранения. Това беше нужното за днешната презентация. Надявам се, че споделеното с вас ще има полза за отглеждането на вашето дете. Пожелавам ви всичко най-хубаво и до нови срещи!